Учителя за Библията, том 2, 21 глава, първа част. Бедният Лазар. Лазар, богатият. Сега, като говоря за чистотата, не смесвайте външната чистота с вътрешната. Вие трябва добре да разбирате външното и вътрешното естество на човека. Външно човек ще бъде едно, а вътрешно друго. Външният и вътрешният живот са в пълен контраст помежду си. Има случаи, когато външно някой човек е беден, нечист, грешен, но вътрешно е богат, чист и праведен. И обратно, друг някой външно е богат и чист, а вътрешно е сиромах и нечист. Такъв пример имаме в Евангелието, дето се представя два образа в лицето на богатия, който се ползвал с уважението на всички, и бедния Лазар, който живеел при входа на богатия дом, и то болен, покрит с рани, гладен, изоставен от хората. Като минавал покрай Лазара, богатият поглеждал към него с презрение и се запитвал: защо ли Бог търпи този грешник на земята? Но какъв бил краят на тия два живота? Лазар умрял и го занесли в рая, в божествения живот. След него умрял и богатият, но не го занесли на мястото на мъчението. Казвам, не се самоизмамвайте от външната обстановка на нещата. Външният живот не е истинският. Любовта не съди нещата само по техния външен изглед. Тя има съвсем друга мярка за нещата. Мнозина се спират върху външния си живот и казват: голям грешник съм. Радвам се, че си грешник. Съзнанието ти се е пробудило, да виждаш в своя външен живот и намираш, че си грешен. Невъзможно е човек външно да не се окаля. Докато се движи между хората и им помага, невъзможно е да остане чист. Това е външната страна на живота. Тя не трябва да ви смущава. Щом се окаляте, ще отидете при най-чистия извор на живота да изперете дрехата си, да се измиете преди още слънцето да е залязло. Добре е човек да бъде богат, но това е само външната страна на любовта. Той е научил само едната половина на любовта. При това положение, докато сте на земята, ще бъдете добре. Щом отидете в другия свят, ще бъдете зле. Казва се, че онези хора, които са грешили на земята, в онзи свят ще бъдат на вечни мъки. Мъчението на тези души в онзи свят се дължи на обстоятелството, че се лишават от благата, които са имали на земята. В Евангелието се говори за богатия, който след смъртта си отишъл в ада на вечни мъки и страдания, а бедният Лазар отишъл в лоното Авраамово да благува. Богатият бил на големи мъки, понеже на земята живял само във външната любов. Щом изгубил условията на тази любов, той се намерил в тежко положение. Лазар пък изучавал вътрешната любов и живеел в нея, поради което в оня свят бил поставен при добри условия. Казвате: да се примирят всички хора, да подобрят живота си. Как ще се примирят? Как ще се примириш с онези, които живеят в омраза, насилие, убийства? Ние живеем в братство и равенство, в мир и любов. Как ще се примирим тогава? Лазар показа, че ако човек от нишата култура, с ниши разбирания влезе между хора с висша култура, той не може да живее с тях в братство и равенство. Лазар е човек от висша култура и попадна между хора от нисша култура. Цял живот той прекара пред вратата на богатия, който не му даваше трошица от своята трапеза. Умря Лазар и се върна в културата на мира и любовта. В която държава влезете днес, навсякъде ще видите две различни разбирания. Едни поддържат насилие, къмшик, затвори, бесилки. Други поддържат Христовия закон.
От 8000 години хората все бесят, колят, но какви са резултатите им? Цялата земя е покрита с гробища. Няма място, което да не е опръскано с човешка кръв или кръв на животно. Земята е толкова нечиста и опетнена. Често ме питат: като отидем в онзи свят, ще се познаваме ли? Вие тук не се познавате, че там ли ще се познавате? Ако тук се познавате, и там ще се познавате. Ако тук не се познавате, и там няма да се познавате. Ако тук сте били добри и разумни, и там ще бъдете същите. Ако тук не сте били добри и разумни, и там няма да бъдете такива. Невъзможно е тук да си лош, а там добър. Богатият познаваше ли бедния Лазар? Те си разменяха по 2-3 думи. Лазаре, как си? Добре съм, господарю. Богатият влизаше вътре, а Лазар оставаше вън. И двамата заминаха за другия свят. Лазар влезе в лоното на Авраама, а богатият остана вън. Той каза: Отче Аврааме, аз познавам Лазар. Прати го при моите близки да им каже как да живеят. Познаваш го, но той не може да отиде. Както едно време Лазар не можа да влезе в твоя дом, така и сега не може да влезе. Пропаст има между тебе и него. Между добрия и лошия човек не могат да съществуват никакви отношения. Те се разговарят, но не могат да се обичат. Единият ще се мъчи, а другият ще благува. Това е закон, който не може да се престъпва. Всеки ще живее според това, което е изработил. И казват за тях: е, на другият свят ще се примирят. Ще чакаме ние на онзи свят да се примирим. Лазар и богатият можаха ли да се примирят? Извика богатият: Отче Аврааме, помилвай ме. Проводи Лазаря да накваси езика ми с вода, защото съм на мъки в този пламък. И представете си какъв гласовит е бил този богаташ, че Авраам го чул от толкова далечно място. Някои питат: умрелите имат ли езици? Както виждате, този умрелият има глас, значи ще има и език. И гърло има, но той е в огън там. Аз взимам нещата тъй, както са. Да не мислят някои, че взимам нещо от себе си. Някои казват: може да го изтълкуваме по друг начин. И аз мога да го изтълкувам по друг начин, но казвам истината тъй, както си е. Не искам да я изнасилвам. Този, богатият, казва: Отче Аврааме, изпрати Лазаря да ми накваси гърлото. Лазар не може да ти благовества по този начин. Моля ти се, отче, прати го в бащиния ми дом, защото имам петима братя и на тях да засвидетелства, да не би да дойдат и те на това мъчително място. И там не може да благовества. Е, ако това не може, прати сина да благовества. Казва му Авраам: имат Моисей и пророците, тях да слушат. А той рече: не, отче Аврааме, ако дойде някой от мъртвите при тях, те ще се покаят. Пак му рече: ако не слушат Моисей и пророците, нещата се увери, ако и някой от мъртвите възкръсне. Животът на всички хора, които сега страдат, един ден ще се подобри. Всеки човек, който е минал през страданията, ще се облегчи. Законът е такъв. Мога да ви приведа примери. В притчата за богатия и бедния Лазар, богатият човек помолил да изпратят Лазар да му помогне. Авраам не позволил. Не, че Авраам не искал, но не трябва да се изменя редът на нещата. Казал: Лазар толкова време седя пред твоята врата, на тебе не ти дойде на ум да го нахраниш. Ти не измени твоя ред на нещата,
По същия начин не може и сега да се изменя законът, редът. Както Лазар умря, така и ти вече си мъртъв. Но искаш да живееш добре и в ада. Авраам му казал: ти в ада не можеш да живееш добре, в ада трябва да умреш, за да възкръснеш като Лазар. Бъди благодарен на живота, който имаш сега, в този момент, понеже цялата вечност, цялото бъдеще е твое. 60-70 години са възможности. Един ден, като се наситиш на земята, ти сам ще се заминеш. Ще дойдеш при приятелите си и ще им кажеш: аз искам да се върна у дома си. Ще им дадеш едно угощение, ще се ръкуваш с тях и ще си излезеш. И втори път няма да се върнеш. Няма да те погребат никъде. Ако разбираш законите, ще раздадеш светлината, топлината и силата си на хората и всичката материя, която имаш. Ще се освободиш от този багаж и ще отидеш на небето, освободен от земната светлина, топлина и сила. И ти си свободен. Няма какво да се свързваш с земното. И ще те посрещнат в онзи свят всички ангели, които те обичат, и ще ти дадат друга светлина. Ще те посрещнат тези, които те обичат, и ще ти дадат подаръци. Ще те вземат и ще те занесат в лоното Авраамово, ако си постъпил така, както трябва. Ако пък не си постъпил така, ще отидеш в другото лоно, дето засъхва гърлото. Някой казва: как да разбираме? Аз го разбирам така. Щом постъпваш добре, ти си в лоното Авраамово. А пък някой ден се мъчиш, тогава си в другото лоно, на богатия, засъхва ти гърлото. Когато ти засъхва гърлото, ти си в положението на богатия. И богатият казва: отче Аврааме, изпрати Лазара при мене с пръста си да ми накваси устата. Аз долу на земята не можах да разбера неговата добрина и сега го разбрах. Прати го при мене. Казва му се: не може да дойде при тебе, ти трябва да дойдеш. У този богатия човек няма смирение, защото не казва: отче Аврааме, както едно време Лазар седя при мене, и аз като него ще отида с всичкото си смирение при него. А пък сега казва аристократически: я го изпрати при мен. Аристокрация да няма. Някой казва: това християнство ли е? Така ли се обхожда човек? Тогава вие играете ролята на този богатия. Трябва смирение. Богатият, докато е на земята, има права, но в ада вече той другояче говори. Той играе ролята на Лазара. Учителя за Библията, том 2, 21 глава, 2 част. Раят и адът. Едни хора трябва да страдат, за да се радват други. Ще кажете, че това е несправедливо. Във великия живот няма неправда. Защо? Защото силите в разумната природа се сменят. Който е страдал, ще се радва. Който се е радвал, ще страда. В притчата на Христа за богатия и Лазара виждаме този закон добре изразен. Лазар страдаше на земята, а на небето се радваше. Обратно, богатият благуваше на земята, а на небето страдаше. Казано е за Лазара, че бил приет в лоното на Авраама, т.е. в рая, а богатият – в ада, т.е. в света на вечното мъчение. В какво се заключава мъчението? В труд, в занимание с тежки, груби работи, които не ви подхождат. Адът е място на усилена работа. Там не се позволява никакво излежаване, никакъв мързел. И в рая се работи, но с приятност и разположение. Защо съществува тъмнината в природата?
Ако в съществуването и няма никакъв смисъл, тя не би била допусната. Защо съществуват ад и рай, страдание и радост? Христос дава пример за Лазар и богатия. Два диаметрално противоположни живота, които вървят успоредно. Богатият живее в палат, а Лазар няма какво да яде. При това богатият не вярва в Бога и провидението, а Лазар вярва. Това показва, че адът и раят са едновременно и на небето, и на земята. Някой е способен, има знания, чувства се свободен, разположен. Друг някой е неспособен, няма знания, чувства се унизен, ограничен. Това са положения, в които се намират богатият и Лазар. Обаче, като заминат за онзи свят, положенията им се сменят. Богатият отива в ада, а Лазар в рая. Какво показва това? Това показва, че ако способният и даровит човек не учи, ще изгуби добрите условия на живота и ще отиде в ада. Ако онзи, който не е даровит, прави усилия, учи, работи, той подобрява условията си, отива в рая. Като знаете това, развивайте добродетелите си, за да не ги атрофирате. Като упражнявате органите си, колкото и слаби да са, вие ще ги развиете. И тъй, дисонансите в живота са възможности за развиване на човек. Те са необходими. Светлината пише всичко, което Бог е създал. Който не може да чете написаното от светлината, остава невежа. Може ли да чете, той става учен и разбира защо Бог е създал земята, водата, въздуха и светлината. Днес много хора ходят по земята, но не са добри. Пият вода, но не са чисти. Дишат въздух, но не мислят право. Възприемат светлината, но не ходят в правия път. След всичко това те се запитват защо Бог създаде света. Който се осмели да зададе този въпрос, заминава за онзи свят. Там го посрещат по два начина. Или като бедния Лазар, когато въведоха в лоното на Авраама да се весели и да се учи, защото е създаден в света, или като богатия, когато въведоха в ада. Да разбере защо е създаден в света и да изправи живота си. Защо трябва да слезе човек в ада? Да опита мъчението. Чрез мъчението и страданието човек намира пътя към доброто. Следователно, човек страда, за да влезе в пътя на доброто, да стане чист, да мисли право и да следва правия път. Пътя на любовта. Учителя за Библията, том 2, 21 глава, 3 част, Лазар и смъртта. Истината не може да се намери на земята, тя е несъвместима с нашия живот. И затова всички ония, които са искали да разрешат този въпрос, всякога са идвали до крайния предел, че трябва да умрем, за да намерим истината. Защо човек трябва да умре, за да намери той, което търси? Той е едно крайно разрешение. Всичките хора сега търсят, искат да се спасят на земята, но всички трябва да се подложат на смърт. Защо? За да намерят истината. Онази истина, която ще внесе той, което сега им липсва. Но аз не говоря за смъртта, която сега имат хората. Защото ако тази смърт разрешаваше въпросите, Христос дава примера за двамата души от еврейския народ. Притчата за богатия и Лазара, който седеше пред портата на богатия, който ял и пил. Умира Лазар и отива в небето. Умира богатият и отива в ада. Единият имал свой рай на земята и своето мъчение в другия свят, а другият имал своя ад на земята, а своя рай на небето. Питам, това правило ли е или има и изключения? Ако вие влезете като богатия в другия свят, какво може да бъде положението ви? Не, че всички богати ще отидат в пъкъла. Лазар бил в лоното на Авраама.
Авраам е бил един богат човек. Той се отличавал с едно качество – беззаветно служение на Бога. Целият му живот на този богат човек беше изключително посветен да служи на Бога, на той първоначално същество. Казва: Господи, всичко, което имам, е на Твое разположение. Ти можеш да разполагаш с него. Виждаме, че този бедният, който се намира в лоното на Авраама, беше прият от него. Сега заключението какво е? Едно нещо виждаме, че един сиромах и един богат са в небето, а в ада виждаме само един богат човек. Небето и адът се отличават по едно качество, че адът е пълен само с богати хора, сиромаси там няма. Учените са все богати. В небето има и богати, и сиромаси. Заедно са, но в любов живеят. Лазар живял и отишъл при Авраама, който казва: Синко, този наш събрат, богатият, много зло е сторил, но аз сега искам да залича всичките му грехове. Лазар беше забравил земните унижения, затова беше в лоното на Авраама да заглади лошото преживяване. А на богатия, когато той му каза: Отче Аврааме, казва: Този, който не е изпълнил нашите традиции на земята, гърлото му засъхва. Но той бил реформатор, този богатият, и искал да изпрати Лазара на земята при своите близки, да им каже как да живеят. Той им желаеше доброто. Лазар му казва: Те имат Моисея, и да възкръсне някой, пак няма да му повярват. Или, казвано друго яче, не можеш да убедиш в каквато и да е истина един човек, който няма любов в себе си. Можеш да му снемеш звезди от небето, този човек ще остане със своите възгледи. Работа, започната без любов, всякога ще бъде безуспешна. Или не се заемай да убеждаваш човека в нещо, ако няма любов. На мнозина, които са изгубили любовта си към Бога, съм разправил. Няма нито един човек в света, който като е носил в себе си любовта към Бога, да е умрял. Под смърт аз разбирам, когато човек умира и е недоволен, че умира. Някой като умира, умира с радост, а някой като умира, вика: Помагайте! Този човек няма любов в себе си. Този човек прилича на богатия в дома, на когото оживял Лазар. Той умира, но отива в мястото на мъчението. Това вече не е живот, то е стезание. Можете ли да кажете, че ако някой е в затвора, това е живот? Да лягаш и да ставаш с радост, това аз наричам живот. В притчата за богаташа и бедния Лазар, Христос изнася последствията от добрия и лошия живот. Като замина за онзи свят, богатият и там почна да критикува. Веднага му показаха филма на неговия живот, да гледа и да критикува. Там той видя Авраама, бедния Лазар и себе си. Човек остава до тогава с греха, докато вибрациите на неговия организъм се повишат. Грехът, това е морето в света, дето вълните ще те носят, докато се научиш да плуваш. В противен случай ще се удавиш. Как може да се спаси човек? Като стане птица. Така той ще бъде независим от нисшите вибрации, от бурните вълни. Умът и сърцето му трябва също да бъдат свободни от нисшите вибрации. Някои мислят, че са изключения, че нямат грешки. Това е заблуждение. Даже светии, които заминават за другия свят, се намират пред една криза в живота. Докато са мислили, че са съвършени, щом се намерят в другия свят пред филма на своя минал живот, веднага се обесърчават. Отвратително нещо е грехът. Като попадне човек в материята на греха, трябва да мине дълго време, докато се очисти. Не е лесно да се освободиш от нечистата постъпка. Аз ви говоря по този въпрос,
защото ще се натъкнете на него. Някой казва: по-добре да умра, да се освободи от мъчнотиите си. И да умреш, пак няма да се освободиш. Ето, бедният Лазар умря и отиде в лоното на Авраама. Богатият умря и отиде в ада. Кой от двамата беше свободен? Богатият запита Авраам, защо бедният Лазар е в лоното на Авраама, защо и той не е при него. Авраам отговори: Лазар през целия си живот страда, а ти яде и пи, за нищо не помисли. Сега Лазар ще яде и пие, а ти ще страдаш. Тогава прати Лазар да ми накваси устните. Авраам му каза: между тебе и него има голяма пропаст, която не може да се мине. Ти трябва да измениш възгледите си, да мислиш по нов начин, за да влезеш във връзка с Лазар. Да оставим този въпрос на страна. За да се развивате правилно, вие се нуждаете от ново разбиране, от нова светлина. Христос донесе тази светлина, но малцина я приеха. Той извади човека от областта на самосъзнанието и го насочи към божественото съзнание, където е радостта. Учителя за Библията, том 2, 21 глава, 4 част. Лазар и ние. Не трябва да си правите илюзии, че като идете в онзи свят, ще имате същото почитание, както тук. Знаете онзи пример с бедния Лазар, който седял при вратата на богатия. Думите на Христа и неговите притчи трябва да умеете да ги четете. Един художник трябваше да нарисува портрета на този Лазар, на бедния Лазар, който седял при вратата на богатия. Надали в цялата история на евреите има по-красив образ от този на Лазар, който седял там и търпеливо изчакал смъртта. Един характер на доволство. Той опитал богатия и богатият човек беше сянка на Лазара. Той богатство, което имаше, не се дължеше на неговото щастие, то се дължеше на щастието на Лазара. Лазар мислеше: докато аз съм на твоята врата, ще ядеш и пиеш. В деня, в който аз те напусна, ти ще бъдеш в пъкала. Докато твоят Лазар, докато твоето хубаво сърце, докато твоят хубав ум, докато твоята хубава воля седят на твоята врата, ти ще ядеш и ще пиеш, ще бъдеш човек. Но в деня, в който твоят Лазар те напусне, ти ще бъдеш в пъкала. Това значи да познавате истината. Ето какво отношение има тази притча към вас. Сега казвате, че искате постоянно да сте богати. Едно богатство на светлия ум, който при никакви условия да не се колебае, разбирам. Едно сърце, което никога да не се разколебава, което никога да не губи своята основа, това разбирам истинско богатство. Най-после кажете: всичко, което знаем, ще приложим за доброто на човека. Днес хората страдат. Едни на други си причиняват страдания от неразбиране на великите закони на битието. Докато живеят в старите си разбирания, хората ще бъдат в положението на богатия, който, като замина за другия свят, поиска пак да заповядва на бедния Лазар. Той трябваше да се разкае, да признае погрешката си по отношение на Лазара и да помоли Авраама да му помогне да се просвети, да изправи живота си. Следвате ли новите разбирания, вие ще се намерите в положението на Лазара, който след смъртта си отиде в лоното на Авраама. Аз говоря за тези, които мислят само за старите си дрехи. Няма защо да говоря за онези, които имат нови дрехи. Те са на прав път. Онези са старите дрехи питат: какво ще бъде положението ни в онзи свят? Ако и там отидете със старите си възгледи, ще бъде същото, както и на земята. Как бедния Лазар го приеха в лоното на Авраама? На земята той беше външно беден, а вътрешно богат.
С години той седеше пред вратата на богатия, но никога не роптаеше. Той не завиждаше на богатия, не се смущаваше от отношението му към него. Той показа пример на търпение и смирение. Това подразбира човек, който не мисли за старите си дрехи. Едни художници рисуват Лазара недоволен от положението си, със сълзи на очи. Гледа как богатият минава край него, всякога добре облечен и нахранен. Други художници рисуват Лазара с усмивка на лицето. Той мислено казвал на богатия: «Не забравяй, мисли добре, защото един ден и ти ще се намериш в моето положение». На земята Лазар бил предмет на учение за богатия, а в другия свят – обратно. Богатият бил предмет на учение за Лазара. Тих и спокоен седял Лазар пред вратата на богатия и търпеливо понасял съдбата си. Казвам, ако заставиш твоята лоша мисъл, лошо чувство или лоша постъпка да ближат твоите рани и да ги излекуват, ти си като Лазара. Той се справил с кучетата, т.е. със своите низши мисли и чувства. Следователно, какъв човек си ти, ако не можеш да заставиш нишето в себе си да лиже твоите рани? Това значи да ти превързват раните и да оздравееш. Съвременните хора трябва да влязат в нова фаза на живота, да се освободят от всички обикновени прояви. Да остане само едно различие между светлината и тъмнината, доброто и злото, правдата и неправдата, любовта и омразата. Не мислете, че няма да има слава. Един ден, когато ти завържеш, т.е. когато ти се превърнеш на един плод и отидеш на небето, там ще има похвали. Казва писанието: не търсете слава на земята, но от Бога. Не чакайте да ви посрещнат добре на земята, но като отидете на небето, там ще ви посрещнат като Лазара. Лазар бил посрещнат от ангелите, те го занесли горе и го предали в обятията на Авраама. Богатият, като умрял, кой го занесе горе, кой го посрещна? Никой. Някои, като ме слушат, ще кажат: това са бабини деветини. Да, тези бабини деветини вие ще ги видите. Аз не искам да плаша хората. Аз считам, че е позорно да плашим хората с неща, които не съществуват. Аз говоря за оплодяването на нещата, казвам ви една велика истина. Тази велика истина ще отвори сърцата на хората да се оплодотворят. Не трябва само да твърдим тази истина, но да се дойде до онази светлина, която ще действа върху тази пъпка, ще я разцъфти и оплодотвори. Ако искате да развивате сърцето си, прилагайте мъдростта, т.е. законите на боговете. Ако искате да развивате ума си, да бъдете синове Божии, прилагайте любовта като основен принцип в живота си. Като работите по този начин, вие неизбежно ще правите погрешки, но това да не ви спъва. Стремежът на човека е важен. Готови ли сме за тази работа? Готови или не, вие трябва да прилагате. Не прилагате ли, ангелът на смъртта ще дойде да ви вземе. Ще бъдем ли готови за онзи свят? И това няма да ви питат. Готови ли сте или не, ще ви вземат. Като умре човек, тогава се определя мястото му. От мястото, в което се намира, той познава доколко е бил готов. Казва се в писанието: умря бедният Лазар и го занесоха в лоното на Авраама. Умря богатият и го занесоха в мястото на мъчението. Значи, едни ще отидат при добри условия, а други при лоши. След всичко това, човек се осмелява да говори за себе си, че е грешен, че нищо не може да направи и така нататък. Ти си грешен човек, без дарби, само защото си се откъснал от първата причина.
Свържеш ли се с нея, всичко в тебе ще потече, както е текло някога. Тогава ще познаеш себе си, своите дарби и способности, които Бог е вложил в тебе. Който иска да бъде даровит, гениален, той трябва да работи. Така са работили всички велики музиканти и художници, всички велики хора. Всеки може да бъде гениален. Това е въпрос на време. Гений е всеки човек, който изпълнява волята Божия, дава тласък на цялото човечество. В какво отношение? В музика, в поезия, в наука, в изкуство, в религия. Гениален човек е всеки, който понася страданията и мъчнотиите в живота си с радост. Бедният Лазар, който живееше пред вратата на богатия, беше гениален човек. Той поглеждаше към своите рани и не роптаеше. През всичкото време се молеше за богатия да го просвети Господ. Затова именно Лазар отиде в лоното на Авраама, а богатият в ада. Големи бяха страданията на Лазара, заради което го възнаградиха. Невежият не може да влезе в лоното на Авраама. Следователно, за да се повдигне, човек трябва да мине през големи страдания. Ако човек разумно понесе страданията, без протести и роптания, големи блага го очакват. Тъй, щото страда или се радва, човек трябва съзнателно да живее, да използва благата и на страданията, и на радостите. Желая ви да имате характера и търпението на Лазара.